Един мъж трябва да може да съветва жена си. Не да да дръпне настрани да си говорят заедно, което между другото беше правилното. Сега дали е правилно, че не се е обадил в конкретната ситуация да я защити там, нали, може да се каже, окей, не е искал да изказва мнение, оставил се тя да се изкаже по начина, по който тя иска да се изкаже. Обаче беше редно веднага след като тя стана, той да тръгне по нея и да си го обсъдят това двамата. Обаче тя го пита айскалт, го пита в очите, така между двамата да си говорят разговора, който трябва да имат заедно. Какво направи грешно? Дай ми съвет. Той каза, сама трябва да си разбереш. Оправи се сама едва ли не. Има много неща, които трябва сама да си разбереш. Добре бе, каже си мнението. Има мнение, очевидно. И ще ходи да го споделя сега на врага. На вълците. Категава работа. Тя приключи току-що. Само да не дойде утре, дай пак да пробваме такива. Не. Аз приключих, не той. Това беше края на една връзка, чат. Добре, че поне скъсаха там веднага на място, а не да се опитват някакви неща да се случват и след това вече